Добър вечер, уважаеми колеги. Казвам се да сме. Благодаря ви, че сте тук. Днес ще дам няколко съвета за това, как да се реформираме и как да продаваме себе си. В основата на това обаче са добрите комуникационни умения, които са жизненно важни, както за общуването на работното място, така и със приятели и семейството. Хората се казва, който да реформира, загива. Това важи не само за продукти, но и за кариерата на всеки. Доброто комуникиране е умение, което изисква усет и нюх. И дори да имате изключителни качества, които няма да ги забележи, ако вие не ги покажете. Всеки, който не иска да изгради собствена марка, ще трябва да вземе на внимание съветите, които ще ви дам. Външни ви е обиколка, която продава. С това как изглеждаме и пак на хората си послания на тези, които искат да ви наемат на работа, да ви харесат и да ви си доверят. Лицето има най-голям дял в предстигнатостта. Усмивка взема ключова позиция и влияе лесно с лицето си. Но дори да сте най-лесен човек в света, няма как да ви харесате, ако имате лошо поведение или потъмнение за напротив, това дори може да ви отблъсне. Личната хигиена е изключително значение за здравия човек. Много често хора се забавят в тяхната кариера заради този проблем. То отстрани, така че ако имате, поработете не и може да го изчистите. При чест, тя оформя овала на нашите лице. Американската асоциация по имидж мейкър в САЩ задава някакъв въпрос за дрес-код. И причестата е един от тях. Колко често ходите на фризьор, колко често ние не косата си. Знаете ли дали вида и причестата да отива? Ръкуването е първото впечатление, се създава добре на ръцете, още при ръкуване. Така че поддържайте вашите ногти и ръце. Обув. При ръкуване има едно ясно движение на очите надолу към обувките. Така че поддържайте един до обувките си, просто причина, че това означава, че вие обижавате себе си. Когато поддържате добре от обувките, човек, който си срещу вас, може да си каже, че вие нямате никакво отношение към вас, а какво може, какво доверие може да има той към себе си. Но така, също така, облеклото трябва да се съобразява както с формите на тялото, така с мястото, което имаме и с хората, които се срещаме. Но достатъчно ли е да си купим хубав костюм, да си направим хубава прическа, да си лъснем буфките и да инвестираме, за да си разбира се знае да бъде. Това е само в основата на добрата визия. Бъдете приятелски настроени. Искате да ви зарадвате, зарадвате някой друг. Уважавайте чувствата на други, карайте да се чувствате значими и важни. Признавайте си, признавайте грешките си. Най-силните хора признават грешките си. Няма нищо лошо за това да кажете. Извинявайте, съжалявам, грешката е моя. И запомнете, най-важният аспект в общуването не е това, което казвам, а начинът, по който го казвам. Ето вижте разликата между вербалната и невербалната комуникация. 7% върху нашите събеседници влияят в мимиката. 38% тона на гласа. 55% езика на тялото. Заразяващи ентусиазъм е един от най-успешните средства в убеждаването. Научете се да изразявате мнение, а аргументите при днес като защитен тон вечера дори и когато не удовлетворяват за беседата. Тоест, вие трябва да се научите да казвате мнение. Бъдете ли ми слушатели? Когато слушате някой, наклонете се леко напред. Имайте визуален контакт и предназирайте. За добро и лошо, хората са социални същества и всеки вечер да го хвалят и да му казват браво. Така че, придържайте се към съветите, които ви дадат и няма как да не успеете. Благодаря ви за вниманието.